млъкници за все. Здравейте хора, аз съм Crazy Camper, тук с мен е JumpBG и Илин играят на баба си Фейсбука, ние със седим сега играем. С JumpBG ще играем другия клип. Обаче аз ще съм на майка с Фейсбука, защото не можем да се намерим с Jump. И да, сега ми лаги, млъкници за малко бе. И сега ми лаги, Илин вкара 3, аз вкарах една. И Илин може да ме разби, макар че е трети левел. Аз всъщност съм 9-ти. Нали си от на баба си Фейсбука бе? На телефон е по-лесно. На компютър е по-лесно. Не, сега. Ама видя ли как вкарах оранжевата топка? Crazy, според мен на компютъра също е по-лесно. Той според мен, ама Илин може да играе повече на телефон за той. Това е друго. На мен не лагва, какво ми пише Илин? Фати? Аз си бъркам щеката с твоята, защото моята е същата като твоята. Добре. И след малко ще се върна. Хора, върнахме се. Малко лагове, може да видя, ама. Тя какво викаш? Нали останаха 3 топки. И на мен не останаха 3. Хора, ще ме разбереш. Не. Не успях да вкарам нито една. Ще набираш сигурно. Сега съм. Бавна. Хора, върнахме се, аз... И се чуда защо ме пуска 9-ти лей и после се усетих, че аз. Или няма значение кой левел си, има значение как играеш. И да... Например, аз да съм първи левел. Той, например, сега, аз на майка ми Фейсбука съм 18 левел. Защото преди оттам играех, когато аз нямах Фейсбук, оттам играех, да се играе, зато и че... А пък аз съм 20 и на мен. Остане тук. Аре, само остана да вкарам тази топка. Бах ти, ще ме биеш ли бе? Пусна ли си клипа? Да бе. Дами и господа, гледайте това. И на мен не лаги, Илин. И на мен не лаги. Ето защо съм бил толкова добър 9-ти левел, а тук 3-ти левел съм толкова зле. Защото тук има само бъг и нищо друго. И на мен. Не само на тебе. Виж какво става, виж. Сега ще се върнем хора, защото много лаги. Не, няма да спра, защото е Илин наред. Вижте тя, пак няма да успее да покара. Вижте само, гледайте. Успя ли успя? Crazy, всъщност, кой ли ще може да вкара? Ако беше пуснал. Аз съм го познал клипа. Дами и господа, виждате загубата на октайите. Няма да го качвам, Илин.